Менталитетът на българина около 1934 година. Първо, чувството за чест, много по-силно от днес. Тогава какво ще кажат хората не е шега. Това е реален социален закон. Обидата се приема много лично. Мъжете често решават конфликти с бой или дуели. По-рядко, но го има. Думата ти равно твоята репутация. Разлика с днес. Днес хората са по-индивидуални. Тогава обществото стои над личността. Срамът е по-силен от закона. Втори. Трудът не е избор. Той е идентичност. Хората не казват отивам на работа. Те живеят работа. Случайно, аз лично не знам защо се носят значки на Горбачов. Може би много хора са привърженици на перестройката, но за значките на Ленин се носят. Ние миналата година направихме една анкета на кръва и се оказа, че само един човек знае. Но тази година не сме правили такава анкета. Някои повече носят значки, защото според тях, когато видят лайфа, според тях лайфа е с черно сако, с късо подстриганата штръкнала коса, с значката на Ленин обязателно и варират другите елементи. Стават преди изгрев без аларма. Работят дори болни. Мързелът се счита за позор. Ако някой не работи, го гледат с презрение, може да бъде изолиран от общността. Разлика с днес. Днес има баланс или опит за баланс. Тогава живот равно оцеляване няма почивка като концепция. Трето, абсолютно уважение към по-възрастните старите хора са авторитет. Не се прекъсват, не им се противоречат директно. Имате ли общи занимания с родителите ти? Общи игри или интересни разговори? Не, общи игри нямаме, общи разговори да. Това са различни теми, обикновено какво ще правя след като свърша 8-ми клас. Но общи игри не е, защото ме смятат за прекалено голяма вечер, за да играем общи игри. Добър ден! От предаването Час по всичко на телевизията съм. Работите? Не работя, пенсионер съм. А имате ли 110 лева във вас в момента? В момента 110? Да. Аз имам повече пари в момента. Повече. Ето ви още 10 да си има. Моля? Още 10 ви давам да си има. Защо да ми даваш да си има? По какъв случай? Защо? Е така. В семейството дядото често е глававата. Решенията се взимат от него. Разлика с днес. Днес младите спорят свободно. Тогава това се счита за невъзпитано и дори срамно. Четвърти. Хората говорят по-малко, но по-смислено. Няма празни приказки, като днес. Там е работата, където работя, оттам да взимам пари. Имате ли пари в момента? Имаме. Стигат ли? Стигат ли? Ето ви още 10 лева да си има. Когато някой каже нещо, има тежест. Типично, кратки изречения, директно с по-малко емоционално разливане. Разлика с днес. Днес има много говорене. Малко действие тогава. Малко говорене. Много действие. Пети. Емоциите се крият. Особено при мъжете. Плачат равно слабост. Това. А на вас това харесва ли ви? Не, лично на мен не ми харесва това. Обществото много се измени, хората не са като преди искрени. Всеки гледа в днешно време себе си как своето добро да намисли. Не се мисли доброто на хората. А вие сте толкова млад, откъде знаете как е било преди? Ами от баби, от дядовци, разправили са ми. А в днешно време, нали виждате, ето, и кражби има, и какво ли няма, и убийства. Това обществото ли го изисква, не знам, но промените ще видим за напред, дали ще е за добре, дали ще е за зло. Страхът не се показва. Любовта рядко се изразява с думи. Мъж трябва да е корав, да не се оплаква. Разлика с днес. Днес се насърчава емоционалност. Тогава се уважава контролът. Шеста, ролята на жената. Много различна. Жената е домакиня, майка, помощник в полето очаквания. Да е тиха, да не противоречи, да пази честта на семейството. Но важно, тя е много силна. Психически носи огромна тежест. Разлика с днес. Днес има равноправие. Тогава ролите са строго разделени. Седми. Общността е всичко. В селата всички се познават, помагат си. Строежи, жътва и така нататък. Ако имаш проблем, селото може да помогне или селото може да те унищожи социално. Разлика с днес. Днес хората са по-изолирани тогава. Силна зависимост от другите 8. Страх и напрежение в обществото. След събития като Септемврийското въстание,
Деветоюнският преврат 1934 хората. Внимават какво говорят, не споделят политически мнения лесно. Разлика с днес. Днес има свобода на мнение. В по-голяма степен. Тогава думите могат да ти създадат проблем. 9. Скромност и срам. Хората не се изтъкват. Богатството не се показва демонстративно. Ако се хвалиш, ще те сметнат за надувка. Може да загубиш уважение. Разлика с днес. Днес социалните мрежи насърчават показност тогава. Скромността е добродетел. 10. Издръжливост. Много по-висока. Хората тогава понасят студ, глад, болка, не се оплакват лесно. Пример. Болен човек пак работи. Травмите се стискат. Разлика с днес. Днес търсим комфорт. Тогава комфортът почти не съществува. 11. Мислене за бъдещето. По-краткосрочно мислене. Фокус върху реколта, семейство, оцеляване. Разлика с днес. Днес има кариери, планове, развитие тогава. Да изкараме зимата. 12. Реакции при конфликт по-бързи и по-остри. По-малко дипломация. Често директна конфронтация, физическа сила. Но след това може да има бързо помирение. Най-голямата разлика, накратко. Тогавашният човек е по-здрав психически и физически, но по-ограничен социално и емоционално. Днешният човек има свобода, но е по-уязвим и зависим от комфорт. Сблъсъкът на две епохи, глас зад кадър. Годината е въображаема. Две времена се пресичат. От едната страна момче от съвременна България, израснало с свобода, избори, технологии. От другата момче от България около 1934 година, формирано от труд, глад и общество, в което слабостта не се показва. Сцената – празно пространство. Няма публика, няма правила, само двама души и напрежение във въздуха. Първият контакт, гласът продължава. Те се гледат. Съвременното момче премерва ситуацията, търси логика, мисли как ще се развие това. Момчето от 30-те не мисли така. То усеща, че те стойката, очите, колебанието. За него това не е ново. Това е познат момент. Напрежението няма дълъг разговор. Едното време е свикнало да говори. Другото – да действа. Разликата вече се усеща. Първото движение момчето от 1934 прави крачка напред, без предупреждение. Не защото е по-агресивно, а защото в неговия свят забавянето е слабост. Съвременното момче реагира, но с части от секундата по-късно. Сблъсъкът, гласът става потих. Това не е спортен бой. Няма техника за точки. Има грубост, тежест, инстинкт. Момчето от 1934 не се пази красиво, не се движи по учебник, но натиска постоянно съвременното. Опитва да се ориентира, да контролира, да намери ритъм, но ритъм няма. Психиката се намесва. Тук става истинската разлика. Момчето от 30-те не се изненадва от болката, не се паникьосва. За него това е част от живота. Съвременното усеща хаоса, опитва да го подреди. И точно това забавя реакциите му. След секунди боят не трае дълго. Не защото някой е супергерой, а защото в онова време боевете рядко са дълги. Те приключват бързо, рязко. След края гласът омеква. Настъпва тишина. Момчето от 1934 отстъпва крачка, гледа другия. Ако види, че е издържал, в очите му може да се появи уважение за него. Това не е лична омраза. Това е изпит. Заключението. Финални думи. Това не е просто бой между двама души. Това е сблъсък между свят на оцеляване и свят на избори. Единият е оформен от нуждата да бъде твърд. Другият – от възможността да бъде гъвкав. И в този кратък момент се вижда не кой е по-добър, а кой е създаден за такава ситуация. Зависи дали столицата ще има подземна железница и небостъргач.